Така, готови сме с следващата среща в студиото. Надявам се също така и тя да ви бъде интересна, макар че ще си говорим за европейска политика с евродепутата Иляна Йотова. Здравейте, госпожо Йотова, и добре дошли в Българската национална телевизия. Изкушавам се да ви помоля да кажете няколко думи в контекста на политическите, но това беше вътрешната политика, ако искате накрая пък. Както решите, или как виждате мястото на... Но преди малко господин Атанасов каза доста стряскащи неща. Аз не предполагах, че разделението вътре в шесторната управляваща коалиция е добило, конфронтацията е добила такива размери. Да. Смятате ли, че ще има ефект? Сега неговия патос на изказването беше: нека другите от реформаторите да се осъзнаят. Ние казахме първи какъв е проблема, нека те да се променят. Но те другите не искат да се променят. Те казват, ние продължаваме да... Аз, за разлика от него, смятам, че тази коалиция ще издържи дълго време, защото единственото нещо, което свързва тези хора в тази коалиция, е жаждата за власт и за управление. И докато това е така, то не виждам никакъв признак да се промени, няма да се развали тази коалиция, няма да пропадне правителството, защото знаете, че и реформаторите говорят, казват доста остри неща и в момента, в който трябва да натиснат зеления бутон в залата, това се прави. За съжаление, казвам за съжаление, защото в една наистина демократична държава трябва да има повече политически партии от всякакъв цвят. Така се раждат и добрите решения в спора, в опозицията, в силните управленски решения, което за съжаление не е случай в България. Добре, толкова, ако той беше в студиото, щеше да каже: вие си гледайте вашите партийни въпроси. Питах ви, за да бъде все пак плавен прехода към това, което ще ти говорим. Но има ли в Европа, госпожо Йотова, пренастройка по отношение към бежанците? Вашите колеги и в Европарламента, и в евроинституциите въобще изплашиха ли се много от това, което стана? Голяма ли е разликата от преди една година, дето имаше плакати "Добре дошли", и от кьолнските събития? Аз ще говоря от името на моите колеги в Европейския парламент и това, което ние правим там. Няма как да сме изплашени, защото ние още април месец 2015 година предупреждавахме какво ще се случи. Това е един от редките случаи, в които Европейския парламент и Европейската комисия много бързо, господин Любенов, свършиха своята работа. От момента, в който бяха представени тогава, ако си спомните, 10 спешни мерки за решаване на бежанската криза, Европейския парламент ги прие в много бърз порядък и всъщност тази цялата политика се спъна в съвета, където опря до изпълнение от държавите членки. И знаете там, че 4 държави от Вишеградската четворка най-вече, макар че има и други с резерви, буквално бойкотираха тази политика. Предупреждавахме многократно, че колкото повече се забавят тези мерки, толкова повече кризата се задълбочава, толкова повече нещата ще стигнат до там, че няма да има връщане назад. Не ни послушаха и се стигна до там, че няколко дни преди Коледа Европейската комисия предложи вече и нова агенция за засилване охраната на външните граници, на бреговата охрана. Защото от началото ние казвахме, че каквито и мерки да се вземат, този поток трябва да бъде ограничен. Не може Европа да се справи с това, че на ден влизаха по няколко десетки хиляди хора. Между другото, напоследък може би тези статистики бягат така от информацията тук в страната, защото у нас, както винаги, вътрешната политика е много динамична, но няма какво да се заблуждаваме. И сега на ден в Европа, всеки ден, ето и сега, ние като седим тук с вас, влизат емигранти. Казвам емигранти, защото те не са само бежанци. Средно по 2000 човека на ден. Това е огромен натиск, огромен натиск. И големия проблем е къде стои нашата страна в цялата тази схема, защото тази нова агенция, за съжаление, е предвидена така, че да помага само на страните от Шенген. Многократно питахме, включително и последната седмица. Добре, защо се дискриминират? Това е правилният термин — дискриминация. Другите 3 страни, които са член на ЕС, но не са в Шенген. Това е България, това е Румъния и Хърватия. Да. Нещо повече... Тоест, какво спешно? Много бързо ли трябва да влезе в Шенген? Или то, виждате ли, че вече се бламира самата система Шенген? Вижте, къде да влизаме, като тя ще се разпадне? Аз лично смятам, че това са силно провеличени приказки за бламирането на Шенген, както и великата идея за затваряне на границите. Вижте, не е възможно това да се случи в съвременния свят. Най-малко поради 2 причини. Първо, за да бламираш Шенген, за да върнеш границите, това ще доведе до нерешаване на криза, а задълбочаване на още повече на кризата, защото, нали разбирате колко стотици и хиляди хора живеят в една страна от Европа, работят в друга,
транспорт, всичко това ще задълбочи повече икономическия проблем. Но тъкмо защото ние не сме член на Шенген, тази седмица се говори за, как го наричат, буферна зона, чакалнята за бежанците, казаха. България и Македония да станат чакални за бежанци. Добро утро, господин Любено. За тази буферна зона ние говорим повече от половин година. За съжаление, напоследък се засили, това, което е ново, разбира се засилиха тезите на някои немски политици най-вече, от дясната партия, за така наречените 3 стъпки за справяне с бежанци. Транзитни държави, това е първата бариера, каквато е Турция, нарицателно име. Втората са страните като нас, които са външната граница на Европейския съюз. И накрая Шенгенска Европа. И в момента, в който тази агенция проработи, във вида, в който тя е предложена в момента, и се капсулират само страните от Шенген, няма да бъдат спрени потоците, които идват от Африка и от Близкия изток. И къде ще останат тези хора? Ще останат именно в тази буферна зона. След няколко дни, през другата седмица, от утре ще започне подготовката за нов неформален съвет на вътрешните министри, който трябва да се състои в Амстердам на 27 и 28 януари. За пореден път и през вашето студио казвам, че българската страна трябва да постави въпроса за това да бъде включена в обхвата на тази агенция. За пореден път казвам, че българското общество трябва да знае какви ангажименти поема България в Европа на тези съвети, защото това е най-голямата, най-сериозно пазената тайна у нас. И на следващо място. Ще идва пролет, след някой друг месец. Нашата информация в Комисията по вътрешна сигурност, която имаме, сочи, че тези имигрантски вълни отново ще бъдат засилени. Аз мятам, че България трябва да засили своите служби за сигурност. Живеем в изключително опасни времена. Трябва да бъде не точно реформирана, защото като чуя вече тази думичка и лошо ми става, но трябва да бъдат засилени възможностите на българската армия. Ние в тази част на Европа, в Западните Балкани, по нашата граница ще имаме много, много сериозни и тежки Чувствате ли някакво проблеми. притеснение, пак в контекста на това, което казвате, че този либерален, доскоро социален, мултикултурен, всякакъв модел вече се замества от популизъм и от национализъм? Ето, като няма армия, има доброволчески отряди. Има, хората се събират, казват само да дойдат тия бежанци, ще ги смажем и така нататък. Изостри се целият тон, радикализира се цялата атмосфера. Вижте, когато държавите нямат адекватен отговор, когато нямаш силни политици, силни лидери, които да управляват както Европа на европейско ниво, така и държавите членки, се получава ето това. Хората взимат нещата в свои ръце, радикализират се в едната и в другата посока, но ви уверявам, че това е път за никъде. Германия каза 2 неща тази седмица. Едното е, Гърция не умее да си пази границите, т.е. обвини Гърция, че пускат просто си, тя всъщност не ги спира. Въобще тия бежанци си върват там през Гърция и си се качват нагоре към север. И другото нещо е, че ще плати на Турция обещаните 3 милиарда, за да може да държи бежанците на територията на Турция. Германия не може да ги плати тези 3 милиарда, защото, за съжаление, тези пари са ангажимент на всички държави членки, включително и на България. И ние също ще трябва да внесеме своята такса, ако вече правителството не го е направило, но ние дори за това нямаме информация. А второ, Германия може би е късно малко да дава съвети какво и как трябва да се случи, защото големия проблем дойде, няма какво да се заблуждаваме, август месец, когато госпожа Меркел покани бежанците да дойдат в Германия и имигрантите, защото, пак казвам, те в голямата си част не са само бежанци вече. Да. Това огромна политическа грешка ли мислите, че е на Меркел? Вижте, дали това е огромна политическа грешка или е съзнателна политика, това е друг въпрос. Още повече през тази седмица има и така слухове, които много или малко достоверни, това ще видим, за това, че може би госпожа Меркел ще бъде също кандидата за ООН. Така че това вероятно има и такива измерения, но нека да не се подаваме на тези слухове. Предстои да видим. Още повече България е заинтересована. Аз все пак се надявам кандидатурата на госпожа Бокова да бъде подадена в най-скоро време, защото имаме наистина огромен шанс. Да. Въпрос, който вече коментирахме. Руси Русев от интернет гледам. България има ли реална готовност и трябва ли да затвори границата си, каквото е спасението ни? Аз пак казвам, това със затварянето на границите е за успокоение на българското общество и за личен пиар на министър-председателя. Да. То на практика е невъзможно. И освен това бих посъветвала господин Борисов, ако има наистина такова намерение, знае как това да стане, когато отиде в Брюксел на съветите, да го казва и там, а не само в България.
Госпожо Йотова, да използвам така присъствието ви след вчерашния пленум на партията, която имахте в събота. Какви са новините оттам? Имате дата вече най-сетне за конгреса. Да, на 7 и 8 май ще бъде конгреса. Веднага след Георгиов ден. Вижте, това беше един национален съвет, който трябваше буквално да даде формален старт на отчетно-изборната ни кампания. Тя е, знаете, 3 месеца и да даде датата на конгреса веднага след Георгиов ден. Да. И да определи работните групи и нищо повече. Разбира се, говорихме и за политическата обстановка в страната, за предстоящия вод на недоверие, който ще бъде за политиката на здравеопазването. И разбира се, повода е този нечуван скандал, грандиозен скандал с ваксините, който според мен ще бъде разгледан в няколко посоки по отношение на националната сигурност на страната, по отношение на това кой как взима решенията в България, има ли държава, когато става дума за здравеопазване. А разбира се, вероятно аз лично ще отнеса и въпроса към Европейската комисия. Ще санкционирате Европейската комисия заради... Да, аз няма да я санкционирам, ще я сигнализирам. Санкция иска да кажа санкция като жалба, като информация. Има си европейски институции, които са отговорни за това какви и лекарства и лекарствени препарати могат да се внасят и употребяват на територията на Европейския съюз. Добре, нали прокуратурата каза, че няма да се употребяват, тъкмо защото са неразрешени на територията на Европейския съюз. Тоест тук сега трябва да разграничим... Това е един случай, който се нуждае от разнищване от А до Я. Точно. Те вредни ли са или просто са забранени? Те не са вредни. Вижте, дали са вредни или не, аз не мога да кажа, аз не съм специалист. Има си хора специалисти. Ние не говорим за тяхната вредност. Говорим за това, че някой е дръзнал да не просто да премахне закона, да го елиминира закона. Някой е дръзнал да елиминира европейското законодателство като такова, защото ние сме държава членка. И това не е най-големия грях. Най-големия грях е, че ако сега нашето общество, нашата политическа система и нашата държава не предотврати в зародиш подобни решения на някой самозабравил си министър, това означава, че утре всеки може да си търгува с лекарства, може да ги внася за деца, за възрастни, така както му е угодно. Затова смятам, че ние ще тръгнем, разбира се, от въпроса за ваксините, макар че темата за здравеопазването, сам разбирате, че това може да е повода, но далеч не е голямата дълбочина и голямата криза в тази система. Скоро ще влязат и така наречените 2 пакета, които ще има здравеопазване за избрани и за по-малко избрани. За хора, които могат да си плащат и за хора, които не могат. Аз мисля, че от това по-голямо нарушение на човешките права в една претендираща за европейска държава няма. Подкрепите ли идеята, госпожо Йотова, за по-широки президентски правомощия, лансирана от АБВ? Сега тук ви задавам и другия въпрос за АБВ, разбира се, защото тези търкания между БСП и АБВ. Това, което чух от господин Първанов, не беше по-скоро за разширени правомощия, а за някакви промени, които той така и не стигна до края да каже в името на какво ги прави. Нали, за това кой как може да се кандидатира за президент, колко време да е живял в България. Знаете ли, не мисля, че това не е най-големия проблем в страната в момента. Президентските избори ли? Не президентските избори, а промяната в Конституцията. Не, питам ви, защото пък дали чувам, че провеждате опознавателни срещи, самата вие имате нагласа ли какво да бъдете и питат ви сега, ще се издигат ли ви за кандидат-президент? Много е рано да се говори за това нещо. Имате ли опознавателни срещи? Питат хората, интересуват се от моето мнение. Вижте, аз имам едно верие в живота си. Да. Човек трябва да си върши работата там, където е изпратен. Разбира се, но не е невъзможно да сте кандидат на БСП за президент. Това ще решат моите членовете, симпатизантите на тази партия. Но не е невъзможно. Моето ръководство. Аз смятам, че моето място на този етап е в Европейския парламент. Имам достатъчно работа с една много сериозна тема, за която говорихме преди малко. И като заместник-председател на Комисията по вътрешна сигурност на Европейския парламент. Мисля, че в БСП и в България има много достойни хора, които могат да бъдат наш кандидат за президент. Да. Желателно обаче да е жена. Такава е повелята в държавата. Напоследък сме на мода. Да, Казва, че е добре жена да оглави БСП, казва, че е добре жена да бъде президента. На 26-та година от демокрацията, добре е, че сме прозрели някои неща. Добре, благодаря ви, че бяхте в нашото студио. Наистина много остри въпроси, които ще търсят своето решение с Европа. Въобще някакъв облак налегна над Европа. Вижте, ще завършим сигурно нашия разговор, все пак и с малко оптимизъм. Чакаме буквално след една седмица 2 много важни възела да се развържат. Нещо, което засяга пряко България. Това е промяната в Дъблинското споразумение, т.е. да отпадне задължението бежанците, които застъпват на първа държава, каквато е България, да остават тук.
Аз лично имам внесен вече такъв проект за промяна в Дъблин. И второто нещо е да се разреши въпроса за така нареченото връщане, защото всички политики, които се правят в Европа, те се правят все пак за бежанци. Тоест хора, които бягат от конфликти, от войни, които ги пази, ако щете, още Женевската конвенция от 1951 година за бежанците. Но тези всички политики не се отнасят за икономическата миграция. Видяхте във вашите новини снощи ситуацията на Кале. Да. И снощи докъсно гледаха френските новини. Вижте, там вече няма бежанци. Там няма сирийски граждани. Там е предимно икономическа миграция, която търси работа. Самите анкетирани хора го казват. Само че Европа на този етап не може да приеме толкова много хора. Не може да се справи и с това. Затова тези хора ще трябва да бъдат... Добре, Европа пред изпитание, коментар на евродепутата от партията на европейските социалисти Илияна Йотова. Толкова сега отново към Европарламента, но с друго лице, лицето на десните. Вижте кой предстои да влезе в